странджанска вечер в хотелски комплекс Божура, разположен в полите на Странджа планина. Сега ще ви представим специално приготвени за хотелски комплекс Божура автентични странджански гозби от около 20 баби от околните села и от град Средец. Баба Величка приготви за вас винен кебаб и попска яхния. Искате ли да опитате? Това изглежда много вкусно, надявам се, че ще ви хареса. Сега ви слагам и от попската яхния, която е с леко пикантен привкус и е страхотна, гарантирам ви. Искате ли да ви сложа малко и селска странджанска гозба? Напомням на нашите клиенти, че тези гозби се приготвят единствено в странджанският регион и повечето задължително съдържат месо, защото без месо не може. Заповядайте. Боб Гарней, който е страхотен. Ще се убедите. Баба Гинка се постара за нас тази вечер, за което сме и безкрайно благодарни. Да видим какво още имаме тук. Свински пържолки, специални, панирани по-странджански. Веднага ви слагам една. Че вкусни! Това е една типична странджанска баница, която се приготви във всеки дом в този регион. Баба Тодорка я приготви специално за вас. Собственикът на комплекс Божура, господин Георги Манев, който ще разчупи специална питка с сусан, приготвена от Ангелина Бобева. И тук виждам една красота. Как да я наречем? Няма специално име, аз я наричам таралежки по-странджански. Тук виждам едно хубаво пиленце и веднага се слагам от него, тъй като искам да опитам от всичко приготвено за комплекс Божура от нашите баби. Не съм се подготвила и нямам нож. Пиленцето с ръчичка. Тази баница се казва празник, защото е приготвена с прас лук. Приготвена е от Иванка Шивачева. Друга характерна баница за странджанският регион е баницата с коприва. Сега минаваме към моята любима част, десертът. И тук виждам една сладка баница, която е приготвена по много специален начин от баба Иванка Лапатанова от град Средец. И аз не мога да се сдържа и искам да я опитам веднага. Бабо Иванки е страхотна е. Много набързо ще ви сложа от тези десерти, тъй като вече клиентите са много гладни и нямат търпение. И аз им обещах, че ще бъда много бърза и ще им сервирам веднага. Приключвам със сервирането за тази вечер, тъй като знам, че сте много гладни и бързам да ви сервирам. Винаги сте добре дошли в хотелски комплекс Божура. Тук ще ви посрещнем, настаним, ще ви нахраним и ще си изкарате страхотно. Обещавам ви. С господин Манев ви очакваме.